Здравейте! Днес ще ви представя един аудиорекордер на Zoom. Малък аудиорекордер, с който се здобих току-що. F2 Bluetooth версията. Той е доста компактен, удобен и с него ще мога да записвам видеа по-удобно, тъй като няма да ми се налага да разпъвам големи стойки с големи микрофони, кабели, без това да е някакво затруднение. В комплект, както виждате, има опътвания, стандартните гаранционни карти, аксесуарите към самия рекордер. Това са тапи за брошката, която идва заедно с рекордера. Тя е Omnidirection брошка, микрофон, който може да записва много качествено аудио. И самият звук, както казах, е доста добър. От тази брошка, ето го и самият рекордер, той е много малък, компактен. Корпусът е от пластмаса, така че е доста лек. Върху него има няколко бутона, отгоре са входа и изхода за микрофони за слушалки. Отзад има щипка за защъпване на рекордера върху дрехите, с които сте облечени. Самият аудиорекордер работи с две 3 пътия батерии, които са достатъчни за 14 часа работа по описание в опътването на самия рекордер. Другото, което е, че този аудиорекордер работи с microSD карта, която трябва да закупите отделно, тъй като тя не идва в комплект с него. Но тя е доста достъпна като цена. Но определено най-голямото предимство на аудиорекордерът е това, че той може да записва 32-битово аудио, което за тези от вас, които не са запознати, това означава, че ще сте предпазени от възможността аудиото при пикове да се изкривява, да пръщи или при много ниски нива на звука да не може да запишете качествено аудио. Рекордерът записва по такъв начин, че ви е гарантирано, че и при нисък звук и при много висок звук аудиото ще бъде балансирано, няма да бъде нито много ниско, нито много силно, т.е. ще имате перфектен продукт. Върху корпуса на рекордера има 4 бутона за възпроизвеждане на записите, ако искате да ги чуете с слушалки, увеличаване и намаляне на звука, както и един единствен голям бутон за включване на записа. И другото, което трябва да кажем, е, че Bluetooth версията позволява да използвате рекордера с приложение за iOS и Android. Т.е. може да контролирате функциите и през приложение, а също така и през Windows и macOS. Благодаря ви, че изгледахте това видео и се надявам да ви е било интересно. До скоро!